Ирландия води преговори с Европейския съюз за създаване на фонд, който да я компенсира за вредите, нанесени на износа на храни за Обединеното кралство от 4,5 милиарда евро, дължащи се на тежък Брекзит. Това разкри вестник Guardian. Длъжностни лица в Европейската комисия вече обмислят възможността за плащане на постоянна компенсация за Ирландия, която според публикацията може да продължи с години. Очаква се въпросът за отпускане на средства за непредвидени разходи за плащания към ирландските земеделски производители да бъде засегнат по време на преговорите в Брюксел на 6 февруари, в които ще вземе участие министър-председателя на Ирландия Лео Варадкар. Дъблин ще търси и дългосрочно решение на този въпрос по време на преговорите за бюджета на Европейския съюз през април, вместо да се задоволява с еднократно плащане. Като пример, служителите цитират помощта, предоставена от Европейския съюз на Балтийските държави, след като Русия забрани износа на продукти от европейски страни. Ирландия изнася храни за Обединеното кралство за 4,5 милиарда евро годишно. По-рано британската полиция съветва търговците на дребно да увеличат сигурността на магазините си в случай на твърд Брекзит, тъй като британците могат да бъдат изложени на паника от вероятната липса на продукти. През 2017 година 30% от продуктите, доставени в Великобритания, са произведени в страни от Европейския съюз, според Министерството на околната среда, храните и земеделието на Обединеното кралство. Великобритания напуска Европейския съюз на 29 март.